Аз съм ти батко. Ще чукам твоята майка сладко. Аз не работя. За мен работят. Натуралката е вече. Тук аз няма и да си тръгна. Че станах на 80 и пак ще чукам вашата майки. Топа, че гръбне. Си добре ли си, брато? Най-много да гръмна на майка ти левата цица, докато я лижа. Аз не мога да си обясня какво е това лъжеш, аз да не съм на 16. И ползата ми е да те лъжа, аз ще лъжа само себе си, няма да лъжа тебе, така че... Представяш си да седиш и да се лъжеш сам себе си. Дреби ти за гледащите. Някой ден, деца, и вие ще си вземете най-накрая скъпа видеокарта и едно захранване, дадено от Боби. Захранването е от Боби. Видео. Картата я взехме днеска. 30-90. Аз като гледам, тук няма място за нищо гледам. Майка ди опутката! Благодаря ти, защото няма къде да я спра. Изкъпах ли ви, кучки? Пич, никога не съм ходил да проститутка, не съм такъв тип мъж. Седа, жена ли съм, с нея съм до края, брато. Не съм такъв човек да хода. Аз никога не съм и за стриптиз бар. В смисъл, това не е за мене. Сметал съм, че е отврат. Да даваш пари на някакви потни стриптизорки, не мерси. Не е за мене. Но пък се забавлявам с малките дечица. FBI, open up! Сега слизам. Николай, извинявай, че ще го кажа, дебил ли си, пич? Дали имам задно огледал, бе, брато? Какво има зад мене, бе? Пич, ти вред ли си, толкова ли ме смяташ аз да не съм ти твой връстник, че ще се хвана да това нещо, бе? Вие имам чувството, че сте толкова тъпи, че не могат да сваляте, че правите детски чегички. Вие за тебе какво има? И аз сега ще стана и трябва да се обърна и да кажем: то няма нищо. Не, Маздата си има всичко, това би автомобила. Хода си, върша си, имам си срещи, имам си приятелки, виждам се с тях. Секс правиме, секс не правиме, всичко зависи от моето настроение, бате. Не от тяхното. Аз решавам. Зависи от моето настроение, бате. Не от тяхното. Аз решавам. С мацките такива, че... бате, ако бех на 20. Майко, ако бях на 20. Лекичко. Виж как ви идва. Стига, Кристияне! Много е яко това.
Абе стига пъти, бе, я малко е така. Лекичко. Лекичко, лекичко. Ей, деца, здравейте тук сега. Стриваве, бате в бая пред нощта. Мога да ви кажа, че ви е добре. Направих няколко стоти лева, бе момче. Стивчето ми носи